Ще има процес и ще се ожените за девойката. Приемам. Моля? Приемам и ще направя всичко, което поискате, ако докажете вината ми. Ще се ожените ли за нея? Да, стига да бъда осъден. И няма да избягате. Не. Така да бъде. Процесът започва. Имате право на адвокат. Можете да изберете някой от тук. Доста богат избор, но ви благодаря. Ще разчитам на собствените си умения. И така, защо извършихте всичко това? Защо причинихте толкова страдания на всичките тези жени? Какво търсехте? Не ви ли идва на ум, че съблазнителът търси нещо, което е получил окончателно, щом една жена глупаво се е оставила да бъде съблазнена? Няма защо да оставам. Плътта е умъртвена. Повтори същото другаде. Ако не спирно броди, ако скача от жена на жена, това значи, че не намира това, което търси. Защото дори не знае, че го търси. И какво би търсил без да го намира? Що за въпрос? Любовта, разбира се. Така. Казахме го. Думата беше произнесена. Любовта. Защо си въобразявате, че търся нещо? Нищо не търся. Взимам, бера ябълките по дървото и ги хрускам. И после пак и пак, защото съм гладен. Вие наричате това търсене. Сигурно в очите ви изглеждам с вълчен апетит към вас. Устата ми пожела да вкуси всички плодове. Всички устни, различни, разнообразни, плътни, влажни, нежни. Полуотворената уста на лицемерно непорочната жена, както изтиснатите устни на чувствителната, очудените устни на девойката. Пожелах всичко. Мъжете ми завиждат, защото правя това, което те не смеят да направят, а жените ми се сърдят, защото доставям удоволствие не само на една, а на всички. Мъжете ви мразят, защото крадете съпругите и сестрите, а жените, защото ги изоставяте след като сте им дали най-красивите обещания. Нито светец, нито герой сте, Дон Жуан, не се залъгвайте. Мошеник, древен мошеник в любовта. Вас всички ви е страх от удоволствието. Но имате право да се страхувате. Само силните могат да си го позволят. Представете си какво ще стане, ако някой каже на целия свят: паричната единица ще бъде удоволствието. Вземете го тук, без да се срамувате. Ето още, сега тук. Взимайте още и още. Какво щеше да стане? Никой повече нямаше да се труди, да се блъска, да се бори. Бездействащи мъже и жени, отдаващи се единствено на удоволствието. Живота би напомнял на весел публичен дом, но без клиенти и без сводници. Представите ли си какъв безпорядък щеше да настъпи? Промишлеността, търговията ми, семейството ми, богатствата. Няма да има никакви бедни, защото богатството ще се прави не от пари, от удоволствие. А всеки човек е достатъчно надарен, за да познае удоволствие. Така че, дами, не ми излизайте с думи, които съм слушал хиляди пъти, истории за търсене, за домогване. Човек търси само ако не е намерил. Незадоволения търси, щастливият престава. Колкото до мен, аз непрекъснато получавам от другите това, което искам – удоволствието си. Човешките същества не са ябълки, които да си набереш на клона. Когато ги хрускаш, тя ги боли. Ако бяхте верен... Верен! Свобода в малка клетка! Това наричат вярност. Свободата ви? По-скоро правото ви на предателство. Предателство? Предателство! На всички ви само тази дума ви е на устата. А всъщност вие жените се показвате най-лъжливи. Трябва да ви се обещава вечна привързаност, за да ви доставите 5 минути удоволствие. Всеки знае, че става дума за код.
думи срещу няколко действия. Няма предателство, има само пазарлък. А предател е онзи, който се прави, че не знае това. Моля ви се, не се правете на по-силни, отколкото сте. О, ето е и вашата груба мъжка гордост. Жените са слаби. Грешка, Дон Жуан. Точно слабостта е най-мощното от техните средства. Тя е сляпо оръжие, за което никой мъж не подозира, че съществува. Вие сте толкова груби и непохлапни. Но знаете ли, аз вече познавам характера ви. Вие сте човек, който прави зло от страх да не соторят зло на него. Сърцето ви, Дон Жуан, то отдавна е снеморник. Ако му отпуснат кришката, то няма да говори, то ще вие от болка. Ремъците се впиват в плътта му, то кърви. Дълга агония, Дон Жуан. Какво ви е? Не изглеждате добре. Нищо ми няма. Говори се, че напоследък не сте на себе си. Говорите глупости. Лъжете и доказателството е у мен. Успях да се здобия с безценния бележник на вашия слуга с Ганарел и тук има много любопитни подробности. Оказва се, че от няколко месеца Дон Жуан вече не е Дон Жуан. Глупави писания. Нима? От няколко месеца не е записано нито едно име. Никакъв разврат. Дон Жуан дреме. Жените във Франция изобщо не ми харесват. Това някога да ви е пречило да ги завладявате? Колко космати, беззъби, съобщо женски отпадъци, преведа на които дори 18 годишен девственик забравя какви страсти го гонят. Докато вие, нищо няма да ви спре, ако може да се причини зло някому. Преувеличавате. Последно време бяха малката Гарен, Дай, не върни се тук си. малката Гарен, госпожа Дюмеле, също така слугинята от Хана Трите лисици, която... Грешка, господине, грешка. Тук е записано, че сте създавали впечатление, че ги обладавате, а всъщност нищо такова не е имало. И ако не сте стигнали до край с тях, то не е защото не са ви са се опънали, а само защото в последния момент сте се отказал. Едната дори се оплакала на Сганарел. И тук идва логичният въпрос. Защо бягате? Защо се правите, че всичко е както преди? Защо се опитвате да ни убедите в нещо, което вече го няма? Лакнете. Тук ставям аз. Как искам да се събудя от този безкрайен кошмар? Сънят. Къде отиваме, когато спим и откъде се връщаме всяка сутрин с подути очи и разрошени коси, по-уморени от преди да заспим? Не знам кое мразя повече. Съня или будуването? Съня, защото там отсъствам, или будуването, защото там се срещам със себе си. Да се озоваваш непрекъснато в собствената си компания, с все същите желания, все същите огорчения и то без да преставаш да се питаш кой си. Защото не можеш да избягаш от себе си, дори ако се правиш, че не се забелязваш. Ходът на нашия процес е нарушен. Бяхме се събрали да съдим и осъдим един мъж, чието злодейство дори нямат нужда от доказване. Желаехме да го направим и все още желаем, но е невъзможно. Защо? Вие не сте Дон Жуан. Вие не сте Дон Жуан. Вие сте натрапник. Госпожо, уверявам ви, аз съм. Слепи ли сте? Приближете се и го погледнете. Погледнете раменете му, които се превеждат. Под какъв товар? Дон Жуан, наистинският Дон Жуан не тежи нищо. Погледнете този зареян в собствените му мисли поглед. Ще речеш човек, който се връща в спомените си. А Дон Жуан няма спомени. Няма памет.
Вижте как времето започва да плете паежаната си върху лицето му, бръчиците между клепачите и ушите му, между ушите и устните му. Така е. За жалост остарявам, госпожо. Като всички нас. Като всички вас. Именно, това е невъзможно. Дон Жуан не е подвластен на времето. Уви, вярно е. Вече не съм същият. Предател, нямате право да се променяте. Мълчете! За мен всичко е съвсем наблизо. Не си е тръгнал. Не може. Тялото ми още е в нега. Завивките ми още са топли. Станете и кажете истината. Кажете, че никога не сте си тръгвал. Ще каза всичко, което пожелаете. Не обещавайте нашата истина, а истинската, вашата истина. Добре, щом настоявате. Аз познавах само секса, познавах само войната. Въобразявах си, че се наслаждавам на удоволствието и от него вкусвах само възбудата. Обичах да печеля, нищо друго. От край време все чаках някой от тях. Някой от вас да ме спре, да ме задържи. Гледах ви всичките и казвах, отивам си. И винаги можех да си тръгна. Никоя не ме спря. Нима твърдите? Госпожо Херцогиня, трябва да спрем до тук. В една тайна е харесвана мистерията, а не истината. Искам да знам. Само, че когато не му останат повече сенки, повече премълчани неща, ще сме го изгубили окончателно и напълно. Като изкусител ще ни остане Бог. Никога не се знае какво мисли. Пуснете го да се върви. С времето научих, че в любовта няма любов, а победители и победени. Научих, че победата има само една цел. Самата победа, че няма после. Научих, че удоволствието е глупкаво, безвкусно, ако няма вкуса на злото. Че ласката винаги предвещава плесница, а целувката дава идея за охапването. Казват, че новородените са почти слепи през първите седмици на живота си. Че не различават нито форми, нито цветове, до деня, в който усмивката на една майка и ръцете на един баща ще повдигнат смътното неясно було на трилката и ще се покажат пред новороденото. А след това в зряла възраст ще се появи понякога един мъж или една жена, които ще повдигнат завесата, придавайки цвят и форма на света. Свободен сте. Вървете си, Дон Жуан. Къде ще отидете? Стой тук, дай ми моля. Не знам. Не знам себе си. Това е съвсем наблизо. Не, много А, далече. това е много далеч. Желая ви успех, Дон Жуан. Кажете ми, херцогиньо, как се нарича това, когато се каниш да излезеш, да се гмурнеш в непознатото, да тръгнеш към останалите? Раждане. А как се нарича това, когато в същото време те страх да не те смажат светлината, да не те предадат всички ръце, да не те издухат диханията на света? И когато се разтреперваш само от мисълта, че не си нищо друго, освен проста и задъхваща се прашинка, изгубена в Вселената. Смелост. Желая ви смелост, Дон Жуан. Тук е това, загасва. Погледнете го. Денят, който се ражда. Как ни смущава. Как размътва всичко. На светлината на свещниците профилите не бяха ясни. Чувствата бяха прости. Драмите имаха възли, които можеше или да развържем, или да разсечем. Но Дон Жуан отиде пред деня. Роди се мъж. Мъж. Слаб мъж, но да. Мъжът е винаги слаб мъж. Добре. Окей, мерси.